Мой гост е Стефан Стоянов, финансист от екип. По някакъв начин продължаваме тази серия от икономически, политически, фискални новини, която започнахме с пробива на хакера или хакерите и продължихме с Цветанка Крумова през бонус, малус и зелена карта. Сега стигаме до данъците, защото в България е изключително сериозно разпространен този мит, че в България са най-ниските данъци в целия Европейски съюз. Преди да покажем с графики, че това не е така и да говорим за корпоративния данък, дойде това съобщение от предложение заместник министър-председателя Томислав Дончев, възможността общините да какво? Да слагат добавка, районна добавка на данъците. Обяснете за какво става въпрос. Той предлага общините да могат да слагат допълнена ставка на данък общ доход, този, който начислява върху нашите заплати, за да може да печелят повече средства, които да изграждат инфраструктура, специфична за самата община, от каквото имат нужда. И това ще бъде пак събирано, естествено, чрез НАП. Разбира се. Решение на Общинския съвет. И общината Х, Y или Z събира какво? Колко? Той предлага до 2%, като общините ще могат да преценят колко точно да бъде надбавката в самата община. Идеята да общините да имат право да намалят или да увеличат съответно ставката на данъкът, с който всички плащаме, да. По принцип не е лоша идея. Но идеята да това да бъде като плюс над всички данъци, които и сега плащаме, е лоша идея. Ако предложението му беше да тази 10% ставка, която всички плащаме, да бъде разпределена между държавата и общините в някакво съотношение, например 5% да бъде отива с държавата, останалите 5% да бъде определят общините, колко от тях да приложат, дали 0, дали 1, дали пълната от 5, това би създало една добра конкурентна среда между общините и наистина могат да събират повече средства, които доставят в тях и изграждат това, което има нужда те. И така да повишат и събираемостта местните структури на НАП. Защо държавата не го прави това? Тоест 5% да бъдат не отгоре, под границата на 10-те. Защото държавата не иска да губи от данъчните си приходи. И точно тук идва това, което коментирахме, че твърдението, че България се плащат най-ниските данъци в Европейския съюз, най-често... Ще говорим за това. Извинявайте, господин Стоянов. Всъщност, как мислите, общините, каква ще бъде реакцията им на това предложение, на тази идея на Томислав Дончев? Защото това не е нова идея. Тя се търкаля така от дълги години, дали държавата да отстъпи някакъв процент на общините. Каква е общо взето реакцията? Реакцията все още не сме видели от предложението днес, но предполагам би била положителна. Никой община не би отказал да има повече приходи в хазната си. Други въпрос е дали те самите общини ще могат да местните структури на НАП да събират този данък и какво ще правят с парите, които събират допълнително. Защото средствата, които идват допълнително в тези общини, създават решение на бюджета. Бюджета на общините не представлява само приходната част и разходната. Трябва да бъдат отговорни и за разходите, които правят с тези допълнителни средства, които и да мислят за следващите местни избори, защото тогава да видим кой какво ще предложи на своите избиратели. И така стигаме до големия мит, че България има най-добрата икономическа среда. Впрочем, по повод на Volkswagen, нали, това беше и така изтъквано, оказва се, че не са верни. Ето няколко, вижте ги на този монитор, това са сега... Това са данните за какво? Това е данъчната тежест върху обикновения работещ в страните от Европейския съюз. Това са на Международния институт Молинари от Белгия и са данни към 2017 година. Вижда се, че България изобщо не е на първото. Червено е България, да, на фона на... Добре, следващата графика, която вие предоставихте, това е графиката за... Какво е това? Защо са ги изрязали? Предполагам всъщност, че това е графиката за данъчна тежест на обикновения работник, а предишната беше за ДДС. Добре. И последните две графики, дайте да ги видим набързо.
Така или иначе, това е пък графиката, мисля, че вече за акцизите. Това е за акциза върху цигарите на страните членки. Това се изчислява по една формула, която включва специфичният акциз, който е фиксирана сума, плюс пропорционалният акциз, който включва общата стойност на произведените цигари и общото количество на произведени цигари. Когато този коефициент се изчисли, виждаме, че в България реално плащаме един от най-високите акцизи. И последната графика е, мисля, че за акциза върху горивата или не? Това върху алкохола, но положението с горивата е почти идентично с това. Тук данните са в фиксирани суми, приравнени към покупателната способност на всяка отделна страна. Виждаме, че отново България не се нарежда от средствените седанци, но не най-низкият. Така, да. Това бяха данните, които доказват наистина, че че България предоставя най-добрите тези данъчни. Тези митове, само да добавя, че се разпространяват най-вече от хората, които предлагат повишаване на данъци, както в случаят Томислав Дончев. Да, но той предлага повишаване на данъците не на централно така, ниво, а по-скоро на местно ниво. Какво мислите за този дебат, който тръгна пък за ДДС данъка и за промяната на ДДС данъка за определени стоки и услуги? Намалението на ДДС е добра идея, но трябва много внимателно когато намаляме само за конкретни стоки или групи от стоки, трябва много внимателно да бъде дефинирано за какво точно се намалява ДДС. Защото не можем да намалим само за конкретна стока, тъй като ще има много злоупотреби. Най-добрият начин, най-чистият, най-лесно за администриране би бил да се намали изцяло ДДС на всички стоки и продукти с процент 2, 3, 5, колкото би понесла хазната. Това винаги ли се компенсира? Какви са данните? Винаги ли се компенсира с по-голямо потребление и съответно приходи към хазната? Или няма такава пряка връзка? Връзка винаги има. При по-ниски цени винаги има по-голямо потребление. Дали се компенсира, вече зависи от конкретния тип услуга или стока, от нейната стичност на търсене и предлагане. По-скоро вие какво казвате? По-скоро да не се пипат ставките на ДДС или да се... Най-добрият вариант би бил да се намали ДДС като цяло, вместо да се променя ставките на отделните стоки и услуги. И което е много интересно, че от екип предлагате да бъде отменен корпоративния данък. Нали? Това е революция. Давате пример от една от прибалтийските републики. Да, това не е революционна идея. Тази идея се споменава много често и в България, още от преди повече от 10 години. Например, през 2004 година тогавашният министър на финансите Милен Велчев също говори за тази идея. Ние повдигнахме отново дебата за премахване на корпоративния данък върху неразпределената печалба на компаниите. Тоест, данък да се плаща само когато печалбата се разпредели като дивиденд към акционерите. Какъв би трябвало да бъде ефектът с прибалтийския пример? Примерът е на Естония, който през 2000-та година въвежда точно такава данъчна система. Вижда се от данните, че следствие на тази данъчна реформа икономиката се развива много по-бързо, инвестициите се увеличават, намалява се безработицата и това не ощетява държавния бюджет. В България много малка част от данъчните приходи реално са от корпоративен данък. Едва малко над 5% идват от корпоративния данък. Това е много малко число на фона на всички приходи, които получава държавата. Нашите изследвания показват, както и пример на Естония, че примахвайки корпоративния данък, ще стимулираме допълнителни инвестиции, ще повишим покупателна способност на населението, ще стимулираме потреблението и че всички тези неща данъчният ефект върху хазната не само не би бил отрицателен, а напротив, би бил положителен. Добре, изобщо Естония е един много добър пример, не само в отмяната на корпоративния данък, но и по отношение на електронното управление. Стефан Стоянов от екип.